Сега към зимните ни курорти, където хотелиерите настояват държавата да им поеме част от разходите за отопление през сезона, който започва. Това обявих от Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация. Стана дума в предишния разговор, че нарастват исканията на всякакви браншове за допълнителна помощ, за увеличени заплати. Сега едно такова искане да ти плащат отоплението, задава и други въпроси. Друг бизнес пък и той ще поиска да му плащат нещо. Но точно заради това Антон Чавдаров ще говори с събеседник за мотивите и аргументите за такъв тип искане. При положение, че и цените ще бъдат по-високи със сигурност през този сезон. Добро утро, Тони. Добро утро. Добро утро от Банско, където вече температурите са доста ниски, поне сутрин, което радва местното население, защото зимата идва, идва и зимния сезон, но пък до някъде притеснява и хотелиерите, защото идва и сезона на отоплението. При мен е Кирил Зашев, който е собственик на хотел тук. Господин Зашев, какво се случва с отоплението, доколко сте притеснени и защо настоявате държавата да помага? Добро утро на всички зрители на Нова. Случва се това, че ние в момента сме в преходен период, да кажем така, от есента към зимния сезон и върви подготовката вече за зимния сезон, който всички в Банско чакаме с нетърпение, защото има индикации, че на фона на предните две години се очертава да имаме добър сезон. Това, което ни притеснява, е високата цена на електроенергията, високата цена на газта за отопление, защото голяма част от хотелите се отопляваме на газ. И как ще можем да изкараме сезона, за да имаме всички един добър сезон. Притеснява ни това, че от два месеца, да речеме конкретно в моя случай, предполагам, че при доста колеги го има това нещо, и доколкото чувам и по заведенията го има в ресторантьорския бизнес, ЕРП-тата изискват авансови плащания за месеца, който предстои. Което повелява, че ние трябва да имаме доста така оборотни средства, за да може да си предплащаме енергията, която те ще ни доставят, без да сме я използвали реално. Тоест, сега сме октомври, искат ви пари вече за ноември, така ли? Точно така. Колко пари? Точно така. Това, което аз мога в моя случай да покажа, е, че имам две фактури. Едната е със срок от плащане до 27.10 на стойност от 1377 лева, а другата е на стойност 860 лева. Тя е със срок на плащане до 4.11. Като от предния месец са ми останали от авансовото плащане 340 и няколко лева, близо 400 лева, които не сме изразходили като ток реално. Събирайки всичките суми, се получава една немалка сума, която ние даваме напред, без да сме употребили определеното количество енергия. Каква част от тази сума, според вас, държавата трябва да поема? И трябва ли да поема държавата част от тази сума? Държавата, примерно, ако има някакъв механизъм по средства, с които се в момента се превеждат за възстановяване след COVID или има някакъв друг вариант, може би да подпомага част от сумата или другото, което е, не знам аз от кого зависи това нещо, дали от омбудсмана, от министра на енергетиката, просто да се разговаря с ЕРП-тата, поне за ресторантьорския бизнес и хотелиерския бизнес, да не се изисква такова авансово плащане. Смисъл, защото реално погледнато от COVID, говорим вече за възстановяване след COVID, ние сме двата бранша, които реално най-много пострадахме. И за да имаме някаква глътка въздух, за да си стъпиме на краката, поне това авансово плащане да отпадне. Ви сметки плащахте миналата година за отопление като цяло и за електричество и за газ, доколкото знам, плащате? Миналата година, да речеме конкретно за газ, ние под 5000 лева сметка не сме имали. Сега каква очаквате? Де? Сега очакваме, честно казано, не знам какво да очаквам, защото в Банско специално малко цените са по-различни, защото газта се докарва до разлог и от разлог се пуска с такса компресиране е малко по-различна тук.
По-различни, т.е. е по-скъпо в Банско. Да, малко е по-скъпа, да, на фона на останалата част. Но това, което очакваме, е едно 10-15 до 20% ръст в сметките за отопление. Заради сметките за отопление, възможно ли да се стигне до затваряне на хотели? Съвсем възможно е. Съвсем възможно е, и то говорим за хотели тип семейен, тип по-малките хотелчета, които ние не работиме с големи туроператори, защото просто капацитета ни е по-малък и услугите, като предлагаме, смисъл като спа, процедури и така нататък, не са конкурентно способни на големите хотели, смисъл на 4-5 звездните. Или затворени, или на студено. Това ли е избора пред вас? Ами, нещо от сорта, да. Нещо от сорта ще се получи накрая, защото ние нямаме никаква насока. Смисъл такъв, ние всичките чакаме конкретна цена и горе-долу някакво стабилизиране на пазара, за да може да си калкулираме цената, на която ще се получи себестойността на продукта, който предлагаме. Защото ние в момента не можем да направим съответната калкулация. Имаме обажени от туроператори, които искат оферти. Ние все още не можем да изготвим такива оферти, защото не знаем просто гъста, тока, на какви цени ще бъдат, как ще бъдат. И с тия авансови плащания се получава някакъв тотално омагьосан кръг. Омагьосан кръг, проблеми и пак проблеми за хотелиерите в Банско. А зимния сезон вече е съвсем близо. Неизвестните виждаме се много. Да, проблеми и въпроси на старта на сезона. Антон Чевдаров, благодарим ти.